става, хора? Днескашното видео ще ви поговоря малко за нещата, които не ми харесват в МТ-то. Като цяло, не ме разберете грешно, моторът е супер и ако трябва да съм честен, едва успях да намеря някакви неща като цяло, за които да се оплача. Нещата са минимални и трудно мога да хейтя толкова забавен мотор, честно да ви кажа. Нека да започваме. Първите две неща ще бъдат като цяло, много хора ще знаят за какво точно говоря, които имат Naked мотор. И това ще се отнася за повечето Naked, не само за MT-080. И това е вятъра. Вятъра естествено е малко повече отколкото при моторите с спойлери и с люди. Но преди купуването на мотора аз знаех в какво навлизам, знаех какво да очаквам и реших, че това не е проблем за мен и наистина не е. Просто това е един от малкото минуси на мотора. Другия минус е, че при по-висока скорост предницата се тресе. Тресе се уникално. Мотора със сигурност не е предназначен за такива скорости, които той, между другото, успява да развива. Така че това е другия минус, който също се предполага, когато се вземете Naked, но мисля, че при MT-080 е малко по-изразен. Извинявайте, между другото, за подсмърчането, малко съм болен. Ще трябва да го преживеете. Това са двата минуса, които трябва да очаквате при закупуването на Naked мотор като цяло. Дали ще е MT-07 или каквото и да е било друго. Със сигурност не са толкова стабилни при високи скорости и вятъра е доста повече. Но решили сте, че искате MT-08, сега ще ви малко поговоря за нещата, които са характерни. Проблемите, които са характерни при него. Първото нещо, което много ме дразни с 080 е, макар че тези джанти, чая да спра да ги видите, макар че тези джанти са супер красиви, ето точно тук, макар че тези джанти са супер красиви, са болка в газа за чистене и особено поради причината, че аз си мажам веригата с масло за скоростна кутия 80 на 90 и някакви такива подобни. То по принцип си пръска доста, с каквото и да ги мажете тези вериги ще си пръска, ще стават мръсни и са отвратителни за чистене. Това е нещо, което много мразя при този мотор, но когато са чисти са супер красиви, но са чисти за не повече от ден-два. Отнема много време да се чистят. Какъвто и препарат да ползвате, трябва да търкате яко. Това ми е един минус за мене. Втория е резервоара, не толкова разхода на мотора, колкото просто, че е по-малък резервоара и съм свикнал да минавам доста повече километри с миналия си мотор. Минавах 300-350 и чак тогава мога да заредя. Стоя докато мина 200 и вече се притеснявам, че няма мога да стигна до следващата бензиностанция. Значи, разходът естествено, че е по-висок от на миналия ми. Той на миналия беше много нисък. Над 4 никога не се е качвал разхода. На той под 4 не пада. Много рядко. По принцип е между 4 и 5. В зависимост от карането. Аз си го карам сравнително агресивно на места. И с 14 литра може да си представите, че минава около 200-250 км. А пък ако трябва да съм честен, аз не го спирам мотора и зареждам всеки ден или през ден. Това е другото нещо, което не ми харесва. Не се оплаквам от разхода, както казах, разхода е напълно нормален, просто резервоара е сравнително малък, той не е това тук, той е отдолу им пластмасов,
скрит под тези пластмаси. Доста е пластмасов мотора, също това е друг минус, но това въобще не ми пречи, не усещам, не ми прави впечатление и като цяло, щом го прави по-бюджетен, по-добре за мен. Значи, ако струваше вместо 15, чисто нов да струва 17-18, да сменят тези пластмаси, да сложат някакви, нали, стандартни резервуари и глупости, по-добре си е така. Това е другия минус. Другото нещо, което съм забелязал, е, че перката на мотора се активира чак на 105 градуса, което мене много ме дразни. Аз много рядко мотора успява да пусне перка и това си просто иска си настройка, ако питате мене, поне на 95 да се я пуска, защото чак на 105 мене ми се струват малко множко. Сега естествено те Yamaha са го преценили, но не мисля, че ще е лошо на малко по-малка температура да се пуска, защото не знам, за мен оптималната е 80-90 градуса, нали, работна на двигателя и вече към 90 и нещо 100 си е малко по-височка такава, която трябва да се избягва. Поне така си мисля. И това с една настройка може да се промени естествено. Да се пуска на 95, например, ще е доста по-удачно. На миналия ми на CBR си се пускаше доста по-често. Буквално почти всяко слизане от мотора и си се пуска перката, което за мен е как трябва да работи, нали. Но след това е пак отделно минимални някакви кусури, просто едва се опитам да им намеря нещо на тези мотори. Другото нещо, задната спирачка е доста слабичка на този мотор. Или поне се усеща така. Не че имам за смяна на клатки или течност, ами по принцип си е слабичка. И трябва много да я натиснеш, че да тръгне да прави нещо. Естествено, задната спирачка не е предназначена за аварийно спиране или каквото да е било, но все пак имал съм и по-добър опит с задна спирачка. Така че, това е другия минус. Да видим дали мога да се провреме тук. Малко опасно между две коли на кръгово, ама ей, тук сме ние. Ама моторите се изстрелват и веднага са първи. Та стигнахме до задна спирачка. Другото нещо, другия проблем, доста между другото често срещан на този модел мотор, е болчето. Много странен проблем, но ако сте имали мотора, вероятно сте го изпитали, или ако ще го вземате, ще го изпитате, освен ако не е сменено. Болчето на задната ос. Сега ще ми кажете, брат, това е много специфично. Болчето на задната ос. Какво ме интересува болчето на задната ос? Ами, за да си обтягате или отпускате веригата, трябва да си разхлабите задната ос. И точно това болче, оригиналното на Yamaha, обича да заяжда. Да ви прецака цялата задна ос, да трябва да я смените и после да си смените и то по-точно не е болчето, е гайката, която държи задната ос. Сега ще ви покажа тук на светофара. Ето е тая гайка. И тая гайка всичко прецаква. И за целта трябва да я смените с някаква по-нормална. И продават се Aftermarket. Аз не бих си взел отново на Yamaha оригинал, защото ще стане същия проблем. И това е другия проблем. В смисъл,
вие си затягате и разхлабвате и проверявате вериги и да сменяте гуми и каквото и да е, и това да ви се случи. Днеска се опитах малко да я разхлабя, да я изравня от двете страни. Еми няма, човек, няма. И начинът, по който трябва да го правите, е да пробиете буквално с дрелка гайката и всичко наново. Отвратителна работа. Не знам как още от първите модели това не са го оправили. Доста срещан проблем е, както казах. Аз преди да го купя мотора, още прочетох за него. И първия път, в който се опитвам да го направя това нещо, и ми се случва. Отврат. Ама, пак ви казвам, това е супер минимален кусур, който веднъж като го оправите, повече няма да ви се случва. Ако не ви се е случвало още, най-добре да си смените просто гайката на време, преди да трябва да правите други неща. Ако трябва да съм честен, хора, малко се изчерпах. Като цяло, тук са ефтинджос нещата, но в смисъл, това ли гледате в един мотора? Пък другото, което е това пък много ме кефи. Как стартера и kill switch са едно. Това пък много ме кефи за сметка на тези бутончета. Тук малко са, нали. Обаче, се тая, както казах. Ами, само като го чуя звука и всичките тези минуси изчезват. Така че, вие си направете сметката дали мотора е за вас или не. Мене много си ме кефи и тези минуси едва ли не си ги извадих от оная работа, за да мога да направя клип, защото просто са супер дребни. И смятайте, ако това са и проблемите на мотора, ами да ти имам проблемите. Ще направя и клипче за плюсовете. Те са много повече. Те са много повече и много по-готини. Но това ще бъде друг път. Благодаря, че гледахте. Чая това да мине. Никога няма ми мръзне този звук. Тук няма стане, тук е хлъзгало. Да, благодаря ви, че гледате, хора, и до другия път.